Така, здравейте, приятели! Добре дошли отново. Това е Reiki Yoga TV на български. И днес продължаваме с нашите упражнения за овладяване на сексуална енергия. И в това клипче ще се постарая да ви дам цялата система от начало до край. Включително работа индивидуално и работа с партньора от двойка, т.е. мъж и жена, респективно. И наистина се надявам да изпитате уникални мултиоргазми, така че нека започнем. Традиционно загряваме се и това е винаги като нашата основа. Само момент да премахна неща, които могат да ни пречат. Загряваме всички стави. Намерението ни е за събуждане на тялото, ако се прави сутрин, ако не за активиране на тялото, за да имаме повече енергия за деня, да се справим с неговите предизвикателства. Обзето пренасяме енергия, вече съм говорил това много пъти, за тези от вас, които гледат за първи път това клипче. Добре дошли и аз се казвам Станислав Минев и съм един от вашите домакини в този интересен проект, който се нарича ReikiYoga.tv, онлайн телевизия за рейки, йога и личностно и духовно развитие. Докато загрявам, аз сега ще си говоря някакви неща с вас, свързани с примерно какво е сексуална енергия. Всъщност интересно е, че сексуалната енергия е микс между ментална и астрална енергия, което ще рече, че имаме намерение и респективно от нашата първа чакра се активира така наречената сексуална енергия, а астралните енергии биват два типа: праволинейни и турбулентни, така наречената фамре енергия, чакрална енергия и таре енергия, която се ползва в тя е турбулентна, но за нея няма да става дума днес в това клипче. По-нататък имаме и други упражнения, която комбинацията от двете наистина подобрява сексуалното изживяване на партньорите изключително много. Следващата стъпка е, сега вече малко ще раздвижим ставите. Всеки път добавям по нещо към тази загрявка. Знаете, минахме основата. Записал съм ви над 5 часа с всички упражнения, които са достатъчни, за да бъдете здрави дълго време. Как да се събуждате сутрин, да се разтягате, да подобрите еластичността на ставите си, да се чувствате добре, да имате повече енергия, да премахнете енергийните блокажи, как да медитирате, как да работите с чакрите, как да изгасите чакрите, как да спите с изгасени чакри, след това как да правите хармонизиране на чакрите, да усещате емоциите, които са свързани с всяка една чакра и респективно да създавате светлина в тях и да си хармонизирате. Светлинна хармонизация, една от най-мощните тибетски медитации, което са прекрасни предпоставки за засилване връзката ни с нашия истински аз, което индиректно резонира в по-добра интуитивност, повече да възприемаме събитията по начин, който ни върши работа и да се справяме с предизвикателствата на деня и на ежедневието си, респективно да решаваме всичките проблеми, които имаме и да живеем един по-добър хармоничен живот. В крайна сметка това е цялото нещо, това е което правим тук и го демонстрираме на практика. Всички хора, които се занимават в Grandmaster Reiki Академия, в Тибетска академия Европа, успяват, ако практикуват, да постигнат своите цели. В крайна сметка това е цялото нещо според мен и това е Reiki Yoga TV, един от нашите проекти, който цели да ви запознае с дейностите, които вършим, нещата, които преподаваме и респективно резултатите, които постигат всички хора. Връщайки се обаче на моменти с сексуалността, това е една тема табу в някаква степен и на много хора им е странно, когато се говори за сексуални практики, сексуално кунг-фу или кунг-фу, разбирайте, майсторство, овладяване на нещо, вътрешна работа с сексуална енергия, такъв тип практики. Сега има много различни течения, които съществуват. Някои от тях вероятно сте чували, изучавали, надявам се, тантра, даоистски практики и всякакви такива. Общо това, което ще правим тук сега, ще бъде чрез намерение, ще изкачим, ще се възбудим леко, така да кажа, невъзбудено състояние, ще работим с невъзбудена сексуална енергия, която сме сами, за да може да се подготвим, защото е доста трудно, изисква стягане на мускулатурата, което в началото определено не е от най-лесните неща. И след това, когато вече сме с партньор, да завъртиме
заедно и да пропуснем през телата си възбудена сексуална енергия за уникални мултиоргазми и изживявания като двойка. Това е наистина нещо, което пожелавам на всеки, на всеки човек. Уникално изживяване, повтарям го за пореден път. И така, и сигурно ще подобри отношенията ви. Знаете, че когато секса е наред, нещата в даден момент хората си комуникират, успяват да запазят взаимоотношенията си, ако има и уважение, разбира се, уважаване на свободна воля, все пак всичко, което преподаваме в Рейки Йога ТВ е изградено на космогонични принципи. А за тези от вас, които не знаят какво е космогония, това е най-старата доктрина, на база на която са изградени повечето религии. Това не е религия, това е, може да се каже, че е научен труд в някаква степен. И общо обяснява всички взаимодействия в Вселената. Има 22 закона. Аз самият съм стигнал някъде може би до 65-70% от тези закони не съм ги изучил всичките, така че колкото повече се обучавам, толкова повече разбирам, как много малко знам всъщност за нещата, но очите ми се отвориха, живота ми стана доста по, така да кажем, хармоничен най-малкото, защото когато разбираш защо дадено нещо се случва, разбираш първопричината, разбираш следствията, разбираш, че ти седиш в центъра на всичко това, имаш контрол над живота си, може да управляваш намеренията си, да овладяваш емоциите си, его реакциите си. В такъв случай просто знаеш, че ако нещо се случва, ако си въвлякал в дадена ситуация, това е защото си позволил това да се случи и ако тази ситуация или тези обстоятелства не ти харесват, можеш просто да избереш нещо друго за тях, респективно да свършиш определени действия, които да дадат новия резултат, който искаш и по този начин да премахнеш нежеланите действия или това, което не работи за теб. Така че това е всъщност есенцията на цялото нещо, не е сложно. Това, което най-ми харесва на мен и защо съм така вътрешно усещам и се занимавам всъщност с това е, че работи и наистина дава резултат за всички, които го практикуват. В крайна сметка това е практика и по същата логика аз мога да ви дам аналогия, че ако искате да имате изваяно тяло, това ще изисква от вас определен начин на ежедневие, т.е. да ядете дадени храни, да не ядете други храни, които ви карат да дебелеете респективно и да имате се физически активни, където се намесва рейки йога, но разбира се, за сега аз още не ви занимавам с наистина сложните за много напреднали упражнения, защото още сме в началото на това обучение. Това е дългосрочен проект. Така че надявам се да ви е интересно. Знам, че тези от вас, които тренирате и си комуникирате с мен, постигате резултатите ви са много добри и сте доволни, което изключително много ме радва, че това, което правя, ви помага. В крайна сметка това все още е отворени занятия, въпреки че в даден момент всички видеа ще изчезнат и ще стане платено обучение, просто заради факта, че безплатните неща не работят, опитът ми го е доказал. И когато човек не си плати и не тренира, там няма резултат, респективно смята, че нещата не работят. Това далеч не е така. Разбира се, не вземайте моята дума за вярна. Не ми вярвайте, аз ви го казвам, съмнявайте се, но давайте шанс на нещата, за да може да най-малкото да пробвате и да прецените за себе си. Пак казвам, всички неща, които аз ви разказвам, те са валидни за мен, за моята ценностна система, за моя живот и по никакъв начин не ги копирайте на 100%, бъдете креативни и станете мастери, а не занаятчии. Занаятчиите просто следват определени алгоритми, докато мастерите имат възможност да импровизират. И всъщност това е. Движим се да импровизираме, да се наслаждаваме на живота и да развиваме в това клипче любовния си живот, сексуалния си живот, интимните си преживявания с любимия партньор. И така, нека започнем. Значи, предния път си говорихме, но всъщност игнорирам всички предни клипчета, приемам, че не сте ги гледали, затова започвам изцяло от нула. Общо в човешкото тяло има различни енергийни канали, които пренасят енергия. Има едно правило, че енергията следва мисълта, т.е. където фокусирате вашето внимание, там тръгва енергия, респективно след това идва кръв. Основният момент, който ни интересува, биохимия на тялото. И респективно сега ще започнем да осъзнаваме своите полови органи, респективно те са за мъже и за жени.
Сега ще ги, аз почти ги наричам полови органи, но в началото просто ще обясня какво имам предвид по полови органи, за да може да говорим за едно и също нещо и термините ни да са еднакви, за да се разбираме. Общо, когато се каже полови органи, разбираме три неща. Това ще означава стягане на тестисите при мъжете или вагиналните мускули при жените, респективно мускула перинеум, който се намира. Това е мускула, който когато отивате в тоалета да пишкате и си спирате пикането, най-общо казано, това е перинеум, ако не сте го осъзнали до сега, много полезно мускулче, може да го стягате доста, да си го тренирате, помага специално при мъжете за преждевременна еякулация, т.е. ще може да контролирате свършването си по-продължително и така да задоволявате партньора си и да му доставяте по-голямо удоволствие. Следващата стъпка ще бъде и контракция на ануса. Значи, когато кажем полови органи, в случая ще визирам стягането на три мускулни групи. Тестиси, вагина, респективно при жени, перинеум и анус. И правим се едно подготвително вдишване и издишване, при което започваме да вдишваме, изтягаме първо тестисите, издъпваме ги леко нагоре. Значи, когато мъжете сте сами, може пред огледалото просто или сядате някъде, толкова си да висят, как се казва, на един стол, аз говоря съвсем открито, разбира се. И се опитате да ги вдигнете, най-общо казано, чрез издърпване. Понякога това е свързано с контракция на очите, но най-интересното е, че половите органи са свързани с очите, така че ако не успявате да постигнете желания ефект, опитайте се да си стегнете и мускулите на очите и нещата ще се случат. Така че това го практикувайте. В началото може да започнете 2 серии по 8 или 3 серии по 8, максимум 3 серии по 12, няколко дни, за да свикнете. Не е нужно да се бърза в тези упражнения, може да ги правите цял живот, където и да сте, така че поетапно, разбира се, ако сте много надъхани да го експериментирате с приятелката си днес, тук и сега, изпълнете целият цикъл, който в това клипче ще завършим. Или в най-добрия случай, ако не ви се слуша подробните обяснения, просто превъртете към края, където ще го направим веднъж цялото нещо. Така че следващата стъпка ще бъде, ще вдишаме, ще си стегнем първо вагиналните мускули или ще издъпваме тестисите нагоре. Следващата стъпка ще продължим да вдишваме, вече усещате леко стягане на мускулите, започват да се стягат. Ще стегнем и перинеумния мускул и в този момент вече може би ще усетите леко така изтръпване по тялото, но съвсем леко такова комфортно, приятно чувство. При някой от вас може да има и момент с неприятни усещания. Ако това има, спрете, починете си. Телата на всички ни са различни, така че не мога да кажа какви ще са вашите конкретни възприятия. Те винаги са индивидуални и са различни за всеки един човек. Така че кой какво изпитва или не изпитва не е критерий въобще дали нещата се случват. Най-важно е да имате намерение за това и поетапно с времето идват и усещанията за енергия. Така че вдишваме, издишваме, почваме да вдишваме, стягаме, издърпваме тестите или стягаме вагиналните мускули. Следващата стъпка е стягаме. Добре, ще направим кратка пауза. Така, връщаме се отново. Имаше хора, които минават наоколо, така че за момента ще спра да снимам. Връщаме се отново и продължаваме с стяганията. Значи вдишваме, издишваме, стягаме, издъпваме тестисите или вагиналните мускули, стягаме перинеума, вероятно започва да се появява леко усещане, стягаме си и ануса и леко завъртаме таза напред. Леко в ето такъв тип движение, леко напред, в който отиваме сега на така. Общо казвам. И издишваме. Първият път до тук. Значи, общо взето, с всяко следващо издишване ще вдигаме една идея, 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 докато стигнем до тук на вдишване. Окей? Значи това се нарича управителен функционален канал, тръгва отдолу, отзаде, през главата, отгоре до тук. След това ще сложим езика и ще започнем да издишваме, да се стягаме, продължим да стягаме и да върнем цялото усещане пак додолу. И това ще бъде един цикъл. Идеята е да се научите да правите 9 такива. Разбира се, това ще стане поетапно, защото просто е трудно. Изглежда лесно, но когато тествате, после се очаквам с интерес вашите коментари по това клипче. И в крайна сметка обратна връзка. Това е важно за мен, за да може нещата да работят за вас и да постигате резултати и да получавате нови изживявания, които, повярвайте ми, си заслужават, поне по моя личен опит.
така че вярвам, че и при вас ще е нещо подобно. Окей, вдишваме, издишваме, започваме да стягаме сексуалните органи, караме леко тупото напред, продължаваме да вдишваме и усещаме стягането и как цялото усещане започва да се качва леко нагоре. Ако има някъде болка или усещане, спрете за момент и издишайте. И пак, вдишваме, започваме да стягаме и с намерение си визуализираме как започваме да изкачваме сексуална енергия нагоре. Тя се качва по гръбнака. В случай сега това съм го правил много пъти, затова ще продължа, но тук отнемете колкото е нужно вдишвания, за да стигнете догоре. Ако тялото ви позволява, вкарайте и леко треперене на мускулатурата. Общо в това се крие изкуството на дългосрочен план според мен, или поне това, което аз съм открил. И по тази логика продължаваме напред. Вдишваш. И в момента, в който го усетите, като стигне отпрено в врата ви, може да качите още, за момент задържите в главата, стягате мускулите на главата, след това пренасяте отпред и слагате езика на лицето, след което следва издишване. Издишването продължаваме да стягаме отпред, тук, тази част, корема и пак слизаме долу и отново стягаме половите органи. Издишали сме, без да се отпускаме, започваме второ вдишване. Второ издишване и почиваме. В крайна сметка това е цялото нещо. Това е цялото упражнение. Да се пресеки, ще отнеме различно време, за да го изпълните, но това в крайна сметка не е кой знае колко сложно. При практика подобрява доста неща в организма, сега няма да ги изброявам. Разбира се, може да се направи собствено проучване по темата. Така, добре, и предприемаме, че и момчето, и момичето във връзката, сексуалната двойка, така да кажем, успяват да го завъртят това 8 пъти. Тоест вече имат възможността един или два пъти, като правят това въртене, наистина спокойно, без проблем да въртят енергията по този начин. Следващата стъпка каква е? Представяме си една осмичка. Какво ще рече това? Значи, приемаме, че моята лява ръка е момчето, а моята дясна ръка е момичето. Половият орган на момчето влиза в половият орган прониква в жената, така да кажем, и езиците им се докосват. По този начин задния канал, когато момчето вдишва, си визуализира как вдига своята вече възбудена сексуална енергия, което е малко по-трудно, до тук. След което се целува с момичето, езиците им са постоянно докоснати, и визуализира как неговата енергия започва да минава през нейния преден канал. Енергията и през половия орган, респективно се връща обратно, през неговия пенис, така да кажем, и вече перинеум, анус, и започва отново да се върти през него. Респективно, момичето прави абсолютно също нещо. Когато тя вдишва, си представя как изкачва своята сексуална енергия по своя гръб. Респективно, когато се целуне през езика си, я предава на своя партньор, когато минава през респективно неговия преден канал, и през половия орган, през вагината, отново перинеума и я връща нагоре. И какво се случва? Целувате се, момчето започва да прониква в момичето веднъж, двамата едновременно започвате да вдишвате. В момента, в който го усетите, вие със сигурност ще го усетите, започвате да издишвате. И респективно, горе-долу това се случва в рамките на 1 или 2 прониквания, 3, зависи вече каква скорост искате да прилагате и какъв тип секс, по-бавен, по-нежен или по-груб, по-бърз. И в двата случая работи, много е важно обаче и езиците ви да са постоянно допени. И това го правите до момента, в който момичето свърши. Наистина съм много любопитен да ми кажете, аз няма да ви казвам моите резултати, умишлено да ми кажете колко проникване от него на момичето да свърши след тези упражнения. Наистина съм много любопитен, това е цялото нещо, основи на нови сексуални изживявания за двойки, въртене на сексуална енергия през двата канала и създаване на връзка с партньор, през която за мултиоргазменост, най-общо казано.
Има още няколко важни неща, но за тях няма да влизам в детайли в това клипче. Най-важното е това, разбира се, ползвате презерватив, внимавайте, предупреждавам, специално за момчето, ако ползвате секс без презерватив, може да свърши просто, така че да го имате в предвид. Затова идеята е в началото индивидуално да поработим, стягайте перинеалния мускул, респективно. И за мъжете може да се опитате чрез намерение да стягате и точно отворчето на пениса. В началото на главичката, където пикаете, също там това е мускул, така ще може да бъде осъзнат. И по този начин допълнително да имате контрол над еякулацията си, което е важно в тези практики специално. Аз бях Станислав Милев, това беше Reiki Yoga TV. И това клипче ще бъде безплатно в началото, след това ще стане част от платения курс. Надявам се да има резултат за вас и очаквам вашето мнение и обратна връзка в коментарите отдолу. Благодаря ви!